Ама в България поне не стъчкуват в момента. Майка не е редовно, всичко метро, всичко се блокира, въобще не ги интересува. Ма те влакове спират всичко. Да, майка тук някакъв път не могат да влаковете тук са по-проблемни от градския транспорт, но като се разберат влаковете и градския да случва заедно и става страшно. Като си имат уговорка вътрешна. Марти прочели какво разправя. Кое? Прочели какво разправя. Ще ми караме тук и съм на разпитване. А това предпочели, с което се познахме ли? Аз защото говоря да истински му причине. Ние се видяхме веднъж в квартала и се засякахме. Lumierestraat. Overstappen op bus 66. Аз се видяхме. Беше някакъв много приятел. Не. Той живее навсякъде. Дубай. Да, сме говорили за това. Видяхме на Боба. Той беше вечерта. Беше на парти. Той не беше вечерта. На мен кой видяхме на Боба? Едно момче, такова тихичко. Тихичко, светичко, дизайнера и Крис ли? графичния дизайнер. Тихичко светичко. Добро момче. Добро момче, наистина. Не, как? Всички да са като кой би се обидил на хубавите ми? Не знам. Няма много сега да го съберем. Той си е вече. Ти ще да го кажем, качвай се. Да го съберем. Той вече се е събрал. Той вече се е събрал с жена си. Спирам да се базикам, че на Марти вече по-лошо. Защото после камъните са върху моята глава. И върху моята. Що? Малката бутна. Той като спря и се Това, че само това е с Марина и просто честно като тръгна там с там. Ще му е Ще има тежко. overthinking, brainstorming. обяснения. Аз също съм overthinker. Разбирам така. Аз не съм. Тебе ти се налага. Много пъти му Аз се винаги съм била налагало, така. аз... А не е свързано с мен? Не, с теб точно ми се налага, да. Не, ама аз не съм overthinker. Аз генерално съм без значение. По принцип съм с такава натура, което не е окей. Аз не го харесвам. Аз също съм такъв, но това нещо се контролира. За сега още не мога да го контролирам. И аз се наложи да Overstappen op bus 66. Много е гадно това да не мога да се отрежа от това нещо. Просто го налагаш. Не е толкова лесно, просто е така, налагам си го. Не, при мен е основната причина е човек, който намери. Бях се тъп човек.
Нямай ги бе. Хубаво е, че нали, децата не учат да не допълнят. Това парфюм на Нукс е уникален. На Нукс. Да. Какво да допълниш? Самет. И не е точно моята. Той е сладък, защото е самет. Цветен ми е за мен. Твърде цветен ми е на мен. На мен ми е флорален, не ми е сладък. Много ми е флорален, да. Аз не ме Аз гостия го усещам флорални. така. Аз го усещам леден. Аз харесвам по-нали, знаете, по-други. Да, и аз обичам тежките, но е Ние с бейбито сме на една вълна за парфюми. С мама. Макар че мама някой път има много парфюми, те не са моите. Ама на нея и отиват. Да, Да, тя да, има... всяко Има и някои по-особени, ама с бейбито си на паспорт. Нали, аз харесвам всички, дето и мама харесва, но за лятото много обичам по... Аз съм лудите, мъските, Аз по-нещо, да. пълни се. Амари, Цветята. и аз. Флорален парфюм. Да се купа Много няма. мерка направо и да спада, но са толкова рано. Скъпа ми е. Много ме е. Не, да ти много ти прирага, просто не би си. На нея отиват такива пълни. Да. Аз на мен си не ги харесвам. На други хора, да, но на мен не го Мен е сега най-такъв този типаж ми е и той да ти се напръска на маси, ми е такъв летен, малко. Оле, маси. Да, той наистина е летен. Той е това това. е, за мен не е флорален. Еми, аз си го правих, аз си го За летна на майко ще реше. Ай, такива летен, имам един много летен, много Bob Haartslaan. BNR Zeeburg 3. трябва да го държа. Малко толкова Аз ще киля всички. колко този ми е много летен. Романик ми е... Ламаните пълни ще го. Аз не знам кога се получиха ламаните. Ламаните всъщност е парфюма, който на всеки мириш, то така е разработен, молекулярно. На всеки човек мириш по различен Е, на начин. теб както ти видиш, аз това става. Да. Аз тогава още като го пуснаха, бях взела и науча да взема какво ми харесва. Много. Аз не знам много Романик? Ламаните на Теребира. Много. Има лечник. То наистина е много странно и наистина всеки човек мириш по различен начин. Това Аз Тери Бюблер покрай този Angel направо бях го намразила и Аз ще харесвам преди Angel, това. обаче не е Angel. Харесвам Angel Innocent, който не знам вече дали съществува. Това беше един от любимите. О, Innocent. Не варианта на Angel, ми Innocent варианта. Много харесвам. Някой Не знам дали го водичка е. Аз си взех така за трамвая да идва туда. Като нещо ни. Не бъде така да... Да, съм случила. Ние ще отидем с тях. И да кафе ли ще сядам? Не, ще минем през него, само да ги оставим. Сега е малък. Помниш ли бе? Zuiderzeeweg. BNR Zeeburg 2. Overstappen op bus 37. Аз гледам Марти на това, което е на Коиштрат. Защото е по-близо от гарата за чул кафето, защото те са две. А едното е на още 10 минути вървене и по-далеч. Аз гледам за това, което е на Коиштрат. Не знам кое си отворил, защото те са две. Да, на Коиштрат са... Между Митка и на Коиштрат. Ма излиза. Чакай. Чай, че то май на някой. Имаш телефон, причинка, как ги държиш?
Say Mercy, don't forget Аз to тук някой между пръстите може да има и пръчката Не, с... ама аз това ти казвам, не се притесняй, аз мога да държа. Днеска се направи, да речем, ще ги пусне, ще падне всичките. Да. She's actually about to do the dance. I'll do the same thing again. I'll follow the back with you to navigate the human world. Kind of back to where we were, wasn't it? Well, yeah, but it's Даре англичани, ми гледаш. Все едно в случай брек не сме ги гледали същите. И беше за червил буските, беше за окриял пивички. Точка слънце Трябваше няма малко да как гледах, който е фондал само с беше чипса на рейс или на метро и мери само в момента сядна на ставка. Ходи ми я става, че ми някакви качва ми за пак сяда. Как се изключваше направо, няма да става сега. И знаеш колко сме обикаляли, маля? Ама т.е. аз не идваш тук, аз с вас. Не, ние ходим да се призбери, това вече на море. Да седи толкова дълго. При майка ми, при баща ми, В Лондон. тя беше мъничка от първи клас. Първия път, като отидахме и месец и нещо, после ми тогава пак ходихме и живяхме по месец. И нали знах, казвали са ми случая за пилона. Kattenburgerstraat. Overstappen op bus 43. Vergeet niet uit te checken. Remember to check out. И вече ще се предуша, вече И вече. И майка изкъпала Мария и я подслушава, нали, с кърпата и някакво нещо си говори български. По едно време мера само маха кръстите и вика, сега ще ви покажа един танц. И всички трима деца са смеят. А това колко е голямо? Първи клас и започва, все едно има пилон преди и започва какво ще ми е такива движения и вика, това е танц на пилон. И аз ти казвам направо се направя очите. Викам, това тя кога го е виждала това нещо, къде подявам, че го е видяла. Тримата бяха в шок. В смисъл, те майки обичам са книга готини, нали знаете, те са някакви концерти, наказали са хили, причат толкова сериозно и страстно го изиграят, но са всички такива работи. Тя от първи клас до ден беше да си го играе пилона. Девет като се качи в Muziek туалета. Bimuis. Cruiseport Amsterdam.
не е имала тази за пилони, не е имала такива страсти. Обаче те пък като попитат какъв ще стане, ще ви кажа. Знам това. И другото най-яко беше на какви неща учиш. Проекта е била сериозна. Александър, какви неща учиш, помниш ли? Умирах от срам. На всяко събиране семейно свекърва ми се предупреждавахме всички. Моля те, предупреди Мери да ни говори такива неща. Да ни разказва такива работи. И аз направо изпадах в стрес. Тя си път разказваше по нещо. Не е ли научила тази за пилони? За невероятни неща. Разказваш. То това беше най-малко там. По-дръсични работи учиш. Да знае, бе. Мерката някакви От вас саксирали да капани. някакви неща, много са ги изпредели в съзнанието. На мен ли? Миналото, да. Много неща ми помня. Ама такива няма време. Такива неща помня, ама много такива. Малко така, и нещо ти бяха сказали, ти викаш, като не беше казал. Да, нещо ми разказва За autoхода в Посейдон ти разказва. Да, ама това се сети впоследствие. Ама ако не ми беше казала, никога нямаше да спомня за това някакво. Добре, в Посейдон там ще бях. Еми да, не, аз беше за интересуване, беше закачила. Тя ми поможе как го поможе. Centraal station. Eindpunt. Стационно, Стационно. Хайде, телефонът е чекиране, моля. Тук Митото далече не бе. Моля? Митото далече не бе. Не, то е както ние тръгнахме така, както тръгнахме наляво, то е направо. Schön rückgecheckt.